Постоянството не е достатъчно. Сигурен съм, че в днешно време доста често ти се случва да чуваш това в социалните медии или дори хората около теб, които просто имат този начин на мислене. И то е, че е достатъчно да бъдеш постоянен. Всъщност, постоянството не е лошо нещо, но когато ти не си отдаден и не влагаш всичко от себе си, постоянството ще те доведе до тъпчене на едно място. Защото не е достатъчно просто да ходиш във фитнеса, да правиш една и съща тренировка с едни и същи тежести. Трябва да бъдеш отдаден. Трябва да покачиш килограмите, да покачиш интензитета или каквото и друго да е. Да покачиш повторенията. Когато ти си постоянен, но не се надграждаш, ти си оставаш същия. Просто се залъгваш, че правиш нещо полезно. И аз също съм се залъгвал в продължение на много време, че постоянството е най-важното нещо и че трябва винаги да съм постоянен. Но не е достатъчно, както казах. Защото аз мога да бъда постоянен с клиповете в YouTube. Мога да качвам клипове повече, по-често, мога да бъда много постоянен. Но това не значи, че тези клипове, които качвам, ще бъдат по-добри от предишните. Разбираш ли какво имам предвид? Не е достатъчно да бъдеш постоянен и да вършиш едно и също нещо. Трябва да има положителна градация. Постоянството без надграждане води до автоматизация, а автоматизацията води до правене на неща в ежедневието ти, без да ги осмисляш. Какво имам предвид под това? Когато ти си миеш зъбите всеки ден, това ти е станало навик и го правиш автоматично, без да се замисляш. Но когато ти не влагаш мисъл и не влагаш усилие в миенето ти на зъбите, това, че го правиш всеки ден, няма да те отърве от кариес. Защото когато си миеш зъбите, ти трябва да вложиш усилие. Трябва да изчеткаш всеки един зъб по-отделно и хубаво. Не е достатъчно само да тръкнеш 2 пъти и това е. Разбираш ли какво имам предвид? Когато ти не влагаш усилия в нещата, които правиш и не си отдаден на нещото, което правиш, няма да те доведе до никъде. От сега нататък те съветвам, освен да бъдеш постоянен, също да бъдеш и отдаден и да влагаш усилие в нещата, които правиш. Това може да стане много лесно, чрез това да бъдеш в настоящето, да присъстваш в настоящия момент. Връщам се отново към автоматизацията. Когато някой твой навик е автоматизиран, ти не присъстваш в настоящия момент. Може би, да кажем, си миеш зъбите или си оправиш леглото, но мислите ти са на съвсем друго място. Когато правиш дадено нещо и искаш да бъдеш отдаден, мислите ти трябва да са вложени в точно определеното нещо, което правиш. Започни да присъстваш в настоящето. Например, когато тренираш, когато учиш, когато снимаш клип, например. Присъствай в настоящето и вложи всичките си мисли в нещото, което правиш. Защото това ще те направи с една стъпка пред всички около теб. В днешно време много хора, дори да не кажа 99% от хората, ходят на фитнес и не присъстват в тренировката си. Не са отдадени на това, което правят. Защото някак си е наложена тази пропаганда, че постоянството е ключът, постоянството е достатъчно. Но всъщност не е достатъчно. Надявам се да вземеш поука от нещата, които споделих с теб и да избегнеш това твое прозрение, че постоянството е достатъчно. Защото аз вече го видях, аз го осъзнах и ти можеш да се научиш от мен, без и ти да правиш тази грешка на това да не присъстваш в нещата, които правиш и да не бъдеш отдаден на тях. Надявам се да намираш нещата, които споделих с теб в този клип, за полезни. Ако е така, може да го харесаш, да го споделиш с някой твой приятел и да се абонираш за канала ми. Преди да приключим, ще ти покажа част от гледката, която се открива пред мен в момента. Буквално целият град е в краката ми. И аз съм тук сам и съм отдаден на това, което правя. И ти също трябва да бъдеш присъстващ
и да бъдеш отдаден. Дори и когато си на такова място като мен в момента, за да се насладиш на гледката, ти трябва да присъстваш в настоящия момент и да бъдеш отдаден на него. Най-лесно за теб и най-добре за теб ще е да се учиш от грешките на другите, а не сам да ги изпитваш. Ще си спестиш много време и усилия. Благодаря ти, че стигна до края. Чао и ще се видим следващия път.